И здравейте, потребители на The World of Warcraft. Майя е Сарамана. Да, Сарамана е тук. Майя е Сарамана. Аз мислих, че е на СГУ, защото от това и стан текшен е на СГУ. Да. И пак сме ние. С поредния епизод. Да. Но на раз. Вижте, няма ли друг трол? Не, ама има слон. Фак, исках аз. Аз вече съм слон. Аз па съм трол. Както виждате. Това е готин мап. Според мен е това е готин мап. Само че сме за всички от нашия бой. Кой аз ли? Да, точно. Не ще ходим да щупим тия сеща катапулти. И аз ли за от слона? И визита вам. Без нищо да ми правят. Фейс. Кога да на твоя оката натисни спейс и възвеща живота. А на слона не знам как. Ага, аз ще имам. Аз се натрия тук. Спейс. Те хелп малко. Да го побития. Ти си голем. Не, не съм голем. Голям? Не, не съм. Вече съм. Решихме на кой ден ще се връщам. Факт качи ми се. Баш като си и такова. О май гаш! Браво, каквото не стизах. Сарагон The Witch King. Какво беше това? И без това ще еха да ме убият, затова не се драст. Аз ще имам на кил на мен. Не пипайте киловете ми. Шибан вече. Ентовете се килват трагично лесно. Щото се връща за тях, когато свършиш. А, манице, убиваме бараки! А, здравей, мила моя! Шифт! Уйбай, тапати! Ама, ако ме стреля, бе? А, то, там ли? Опа! Кошето и че има много ботче. Уж! Уж! О, грунт! Дъм! Шибан стрелец. Don't touch us, guns. Не бие го е. Стрелци. Не се бъдам. Стрела за водяло. Абе. Трай там, бе. Това да трябва, те се спават и идват от това. Ако пръвам да я заводям. Тихо, бе, бот. Аз си съм бот. Не, говорим е тук на ни. Вземи ми дуни както на бюхнито. Жив. О, е, жив. Ух, ти... Смотан магиосник такъв. Почти я заводя. Да, да. Ама като те гепим, нали той ще не е върдаги. Ииии, ето. Мите, направо като но вие какво как да заболя. Сега какво е правило? Ооо. Цели. Лесни се.
Твърде много лесно. Тук не трябва да е хило. Да, аз го приемам. Баш трябва да. Ти ми... Тук иначе от добите, кой е хилово. Едни офицер е на един мудър. Тук има гърни отдавна на ум. Да, това е така. Скъпако. Не, да, и ти уби някой бе. Бих вече. Ох, да припълним на грудите ми. Пъпусна. И гоним да убием трети. Ама ще му убият мене. Ето убих. Грунт? Ми. То само такива има около мене. Айде още ще бъдам. И той верно само такива има. Не, ти ова. Искалки. Сила на нос. О, сега го. Вижте, че се спреш и сега и да го убием аз. Аз ще се оправим. Окей, значи да не го разсейвам. Не, разсейвай го, обаче... Ма защо аз без да го... без да я разсейвам? Той ще като пълни нищо не прави. Добре, наген не се занимавай с него. Аз ще уки. Добре, не по-бързо аз тук, че се бивам грънтите. Искалт. Ще си потичам малко догоре, ама... Искаш ли сега, че любимто ми е лесен на мен? Не, аз си... Ле, колко грунти! Много са грунтите. Да, колко... Оле, просто тук ако виж, видите какво старам със средния бутон. И сега F. Убили го вече? Да. Знаеш, че той е толкова лесен. И така, това беше, ще ви оставим и клипа да изгледате. Следващата игра е готина и просто че си гавим на нея. Просто си паме така епизод. Да видим ти за какво представлява. И това мама сега, subscribe и лайк, чао!